Имам нов вид фасети за вас. Нов вид усмивка, бразилски стил усмивка или накратко бразилска усмивка. Нещо като бразилско дупе, само че бразилска усмивка. Какво представлява и защо да изберете този вид усмивка? Доста време ми трябваше да уточня концепцията си, каква точно трябва да представлява бразилската усмивка, какво точно да бъде, но всъщност това е една много свежа, ярка усмивка, прилича на холивудската усмивка, но не е точно като холивудската, много по-игрива е, особено игрива на естествена светлина слънчева. Така че ако сте решили, че за лятото ви трябва наистина свежа, светла усмивка, но не прекалено бяла, всъщност това е идеалният момент да промените дори старите си фасети. Ако вече сте решили, че трябва да влезете в новия тренд, ето това е момента. Бразилската усмивка е подходяща само за цялостна промяна, защото идеята е да променим изцяло вашата визия и вашия дизайн. Ще бъде налична само в ограничени количества. Защо в ограничени количества? Защото материалите са ми директно от Бразилия и няма да има за всички. Но за тези, които искат и се запишат първи за лятото, ще бъдете бомба за плажа.